И здравейте YouTube, днес ще имам малко Counter-Strike Source. Нещо малко ми е трудно, защото все пак е по-различно от 1.6. Но ще пробвам да играя просто. За забавление. И аз сега пускам да снимам. Толкова прави. Толкова прави. Тихо, да започна. Здравейте хора, аз съм Рон23. При мен е Уда Кака. В момента играем милиция сервер. Оле, то много И на разбиха, както виждате, с хедшот направо. Ма то много со. Така почваме. Ма това не съм аз, така че мен не мога да разбият. Мен направо му спукват. А е в тунелите? Не, в тунел още не. Аз тунел ще ходя. Ако не знаете, този сервер е Counter CS милиция. Да. Хубав е. На 1.6 не е много добър. Мен ми е най-любимия мап милицията. Убихме един. Мисля, че сега ще убием втори. Мисля. И да, убихме... Смазахме ги направо. Да, аз убих един. Къде ми АВП? И аз убих един. Те всички са горе, човек. А мен можеха му убият. Добре, че съм мръднах. Защото он беше с АВП-то. Че е сега. Как ще падна, бе? По-полека, бе. Да и си пил 5 ръки, че падаш, бе. Абе! Що ще каля на едно място и това се дразна си. Къде ми? Кажи ми къде е. Чакай. Не мога да гледам. Иначе са долу. Ай там, сега ще ги покажеш. Майка ти ще има. И бях на малко къпа, па и то с АВП, брат. Чакай, Няма как. Ако ми ядеш, моля ти дай ми някакво АВП. Нямам пари. Съжалявам. Аз имам. Ей, сега ще го почна с АВП-то, да видим дали е хубаво да ви убият с АВП. Аз ще имам направо през тунела целия май ще го мина. По-полека, бе. Остави малко и за мен, бе. Добре, аз ще го оставя това, ако искаш. Не, бе, давай, убивай го. Добре. Малка грешка, съжалявам. Той има много глупови мастер асасин, браво. О, ILP. Човек, дай ми АВП-то, моля те. Добре, ела вътре. Аз съм на покрива, ела на покрива. Добре. Къде точно на покрива си? Аз ето, дай го. Ето го пускам. Ох, милишко АВП-нце. Ако всякът ма пукнат, ще ти го дам. Трябва да чекалим, то всичко е план. Да. Чай, то не мога да взема. Еми, малко ме изпревари с убиването. Убиха ли те, бе? Не. Не са те убили, бе. Аз за малко да го убия оня, в смисъл оня ме изпревари. Сега не знам къде са оня. Рафи, ти в тунела ли си, бе? Не. Не, къде си, бе? Те са в тунела. Абе, човек, то на покрива, бе. Прицелих го, ама... Не можах да го взема. Сега, идвам, брат. Ела ми вземиш АВП-то поне, АВП-то. Той е горе, по-за ми владеш. Не, на покрива. Знам. Аз просто направо там от верандата ще се кача. Много, Сега гледа да не те убият. Няма. Направо, бе, човек, направо. Ей го там дясно, дето му бях. Абе, няма никой от теб, ако виждаш АВП. Не тука. Не бе, сега скочи отгоре. Ах, Рафи, как правиш такива глупости, бе? Де ти знам къде е миризливото от тя АВП, бе. Дай нагоре. Сега надолу. Там дето е трупа на полица, би трябвало да е там. Ами да е просто... Сега скачи по стълбата и просто сменя оръжията. Ей тука. Човек, ги вършиш, бе. Качи се на това. Майната ти, бе. Дай почне ми купиш, бе. Много къде е толкова не?
Ето го, май ще иде сега. Ето го, а не, това е. Но то пунца много сот. Punsa, where are you? I wanna Kill you. kill your my knife. Бах ти идиот. То не, аз му предрекох думите, човек. Да. Ама то май на някакво дете. Да. А пунца е някакъв руснак сигурно. Да. Аре бе, стигаме на където... То къде се скрива е? Те Я отиди в тяхната база, да не е Да, Африка. точно там отивам. Клипа ще ми стане ужасен, писа ми майна. Къде отиди той бе? Terrorist Win. Оле, дай ми АВП, моля те. Чакай. Ще ми купиш ли АВП? Е, сега ще го купам. И ми го дай. О да. Дай ми АВП, yes. Аз отивам в тяхната база направо. В гръб ще ги пресрещна. Ок. Ооо, това беше Мастер Асасина, просто си го изяде. А, видя го това. Ако мириш иначе от мен, Абе! да ви кажа. Как така? Дали пръдна е? Да, правда. Той, ама да ти кажа честно, и аз пръднах току-що. И аз си взех АВП. Това път ще от прозореца, че ми е писано, човек, аз често ти казвам. А, не, няма стерено тук, ще трябва по-така. Дали ми се вижда главичката? То от прозореца ни се вижда. Его единия. Ей, тук трябва, опа. Само да не е някъде друго. Чакай, махни се, но ще оцеля с АВП-то. Чай малко, тук моля да те удара? Не. А, Не. да, не мога. Това е нашия. Ти гледай от една страна. Абе, не дей чупи стъклата, бе, изглежда подозрително. Тук после ще трябва да плащаме на... да оправят стъклата. То пукнало, бе. Оле, то наша ме изплаши, бе. Викам някакъв идва, брат. Не, аз ще чекали отгоре на покрива. Щом си с ILP, значи трябва да чекалиш на покрива. То пак ще ме разкарва, нали? Абе, то Шмигъл, къде бе? Къде си на покрива, бе? Аз вече слезнах. Качвай се пак, качи се пак. Що? Така човек, качи се просто. Оле, то къде отиде, бе, изведнъж ще чезна. Кой ма цепил, бе, вие добре ли сте? Бе? Кажи. Спокойно е, без релаксирай, бе. Майни това АВП. Тука се дъха с АВП-то. Аз ще имам шахтата да проверям. И тук го няма. Омага. Абе, ще отида в тяхната база да го видя дали е Африка. Аз бях там. Не е Африка, тук е. Това тогава откъде нагледа, бе? Това е някакъв майна Господ гледа от небето, брат. А, видя го. Къде? Да, целих. Показа ми се на мапа, идвам. Тя ще ми пръсна шацата. И бах си как. Щях аз да му пръсна шацата, ама... бах си майката. Но в крайен случай аз му го преснах шацата. Не дей чупи стъклата. Това е в крайен случай, когато някой се появи. Ок. Абе! Оле, това са ВП. Майната ти, бе! Щях да го... Тък му го видях.
Так му цъкнах клика и той ме уби. Браво е машинка. Мерси. Не съм машинка, да я майде. Машинка за... Картоф. Ти имаш ли пак АВП? И аз стой пак на прозореца. Стой си на прозореца и се мърди си и стой на прозореца. Добре. На прозореца ли си? Да. Стреляш ли там? Не. Все още никой не е дошъл. Има един дет чакали. Къде? Ако мога го видя от тази страна, ще е супер. Да, видя го. Има ли друг? Къде го пръсна, бе? Вие добре ли? Ти добре ли си? Чай са. Няма там, иначе. Стига, бе. Стига си ми тушал покрива, бе. Ще съда, бе. Очаквай бризовка. Къде си, бе? На 10 хъпа останаха. Къде си, бе? Направо разбивам прозореца. Он е на покрива. Ай, що ни каза така, бе, брат? Сега ще му пръсна тъшаците. Хелп ми, моля се. А къде на покрива, бе? На покрива. Само не ми кажа, че умираш. На покрива ли? О, гръмнах ли тълуе, гръмнах ли тълуе, гръмнах ли тълуе. Оле, видял го човек. Майната ти, бе, педерас. Чакай, сега взем пак АВП, спокойно. Успокой се. Аз мисля да приключвам вече, защото става много дълъг клипа. И аз, може би. Yes! Ай, последен рунд цъкаме. За съжаление, това ще бъде последен рунд. Няма може да ви покажем още класа. Майната ти, бе. Чай са, ай, последно да го убим. Това всичко беше от мен. Даваме зрители. До скоро. За мен клипа още малко ще продължи, защото искам това да го убия, че са дразни, искам клипа ми да завършва с умиране. С това умиране. Да, някой пак ми звъни, са дразна. О, ес! Майната ти, бе. Откъде? От страни там между... Видя го. Сега ще излезе. Сега ще се покаже. Един момент. Ей, сега ще завърши клипа вече, дами и господа. Само да умре. Моля ви са. Ще видя колко минути е. Видя го. Сега пак ще скочи, може би. Чакай. Ще преценим. Браво е, бата, и аз го видях. Чай сега да видя колко минути е. И колко се качва. Аз утре ще го кача, защото... И така, това беше за днеска, дами и господа. Аз ще продължа да играм, но няма продължа да снимам. Чихи 12 минути. Ако ви е харесал клипа, може би, не знам дали ви е харесал, може да не ви е харесал, но абонирайте се все пак и дайте едно пръще нагоре. Това беше от мен, чао!